Искам първо да благодаря, че се отправихте на нашата покана. И аз ви обявих каква ще е темата, но все пак и да използвам възможността да обобщим до този момент какво се е случило в регион Бургас. Опит за страната ги знаете, дами ти. Ние сме в края на един успешен сезон. Успешен благодарение на усилията на повечето хора, заети в браншът туристическия, на хотелиерите, ресторантьорите, казвам на повечето от тях. И наистина благодаря на тяхните усилия, на мерките, които спазваха съвсем съзнателно и на всички гости на област Бургас, ние успяхме да завършим успешно да сме в края на един успешен сезон. Това го казвам не за друго, защото е свързано и с адекватните мерки, които бяха вземани, не без ваше знание. Знаете, от 4 присъствани областни щаба, областни съвета по здравеопазване, имаме още 3 пъти толкова неприсъствани с областния управител на област Бургас. И знаете, че по националния план, който е утвърден, ние трябваше да приложим много по-крути мерки и това, което беше свързано с мерките по отношение на брой заболели на 100 000 и начинът, по който се изчисляват те. Но въпреки всичко, адекватните мерки и самообладанието, което проявихме във вземането на решение, това самообладание ставаше естествено и с участието на експертите, тъй като без знания човек не може да взема адекватни решения. Ние ги взехме и наистина накрая може да се поздравим, че сме в края на един успешен летен туристически сезон. Това, което е картинката към момента за Бургас, общо потвърдени случаи в последните година и половина са 32 000. Активните случаи към момента, т.е. това са регистрираните болни активни, са 5900. В болници имаме 215. Общо починалите до този момент са 1170. 1176 вчера, да. 1176. На 100 000 заболявания за последните 14 дена сме 319 на 100 000. Знаете, че бяхме стигнали на стоеност на 425 на 100 000. През последните 3 седмици трендът е обратен за област Бургас. Общо вакцинираните в област Бургас са 145 000. А със завършен цикъл на вакцинация са 74 300. Или това представлява 8,2% от общо на област Бургас на населението. Тези данни са абсолютно еднакви и идентични с тези за страната. 8,2% са общо вакцинирани с завършен цикъл на имунизация общо за страната. За страната са 1,265 000. Това са 18,2%. Това, което вълнува напоследък хората, са за това колко процента от имунизираните попадат в болница и колко процента от тях са в интензивни отделения и колко процента са починали и като бройка абсолютно. За област Бургас те са от 215 души в момента в болница, имаме 4 вакцинирани и 2 с незавършен цикъл. Общо взето върху общия брой на преминалите болни от началото на четвърта вълна, тази тенденция се запазва, а това е 2-3% от вакцинираните. Тоест всички, които са в болница, 2-3% от тях са вакцинирани. Като 1/3 от тези вакцинирани са с незавършен цикъл на вакцинация. От 1176 починали до този момент имаме 3 имунизирани. В интензивни отделения, в момента към днешна дата нямаме имунизирани в интензивните отделения, а общо през интензивните отделения са минали 0,7-0,8%, които са вакцинирани или са завършени на това естествено. Общо починалите лечебни заведения на област Бургас вакцинирани са под 0,3%.
другите цифри са за страната, предполагам, вие не знаете. Това, което ми се искаше да кажа, е, че очудващо е, че при тези абсолютно категорични цифри има толкова малък интерес към имунизациите. Имунизациите са единствения начин да се върне нормалния начин на живот. Имунизациите са избора на цивилизования свят, за никого не е тайна. За никого не е тайна, че Европа е средно между 75 и 90% на някои от страните са постигнали вакцинационно покритие на възрастното си население. Това, което постигат те, естествено е, че към момента смъртността е много ниска и незначителна от тях. Това, което постигаме ние, е, че продължаваме да преекспонираме темата с правата и правото на избор. Естествено, правото на избор е свещено право и човек има права. Но винаги, не само в човешкото общество, а и навсякъде в природата и в Вселената, всеки избор има последствия. Тоест не може да имаш право на избор, а да кажеш, че не искаш плодовете на този избор. Тоест правото на избор е наистина свещено право. Правото на живот също е и правото на здраве и на щастие съответно. Това, което искам да ви кажа, че в повечето европейски съдилища на последна инстанция са завършили делата по отношение на това дали правото на избор е над правото на здраве и на живот, като обществено здраве. Не е над това право и по категоричен начин се го доказах. И е взето като решение. Не знам, много може да се говори върху това. Всъщност няма човешко общество, където да имате само права, да нямате задължения. Естествено, правото на избор на всеки да се вакцинира е негов и това е свещено и аз не го спорвам. Въпросът е обаче, че след този успешен сезон ще дойде 2022 сезон. И да не се окаже така, че сега залагаме мините за следващия сезон и залагаме неблагополучията за следващия сезон, тъй като дестинация нашата държава ще се окаже, че е с 30 или 35% вакцинирани, а всички други държави са с 80 или 90% вакцинирани сега. Защото това ще бъде всъщност един критерий, къде да избират да почиват хората. Тоест тогава може да се сърдим само на себе си. Това е времето, което предстои пред нас, е да вземем това решение и да вземем наистина цивилизован избор, спазвайки правото на избор на всеки. Наистина това трябва да е осъзнато от всеки един от нас. Не става въпрос за принуда, не става въпрос за... Някой друг да взема решение вместо тебе. И не на последно място в тази връзка са тези два взрива, които констатирахме преди 4 дена и вчера единия взрив. В две предприятия, едното е 21 служителя един цех, а другото е с 137 служителя на три смени работещи и 20 човека администрация. Естествено, направени са предписания, абсолютно адекватно е реагирало ръководство на тези предприятия и на тези цехове. Взети са всички мерки и това, което може да сподели и други малки предприятия, цехове, дай Боже да не се случи. И там да има случаи. И там ще има случаи. Но може всеки един от тях и аз искам да използвам медиите, защото благодарение на вас наистина трябва да стигна много важно послание до хората. А това е, че всеки собственик и всеки предприемач, който говорим за малки предприятия, малки цехове, може да прибегне до това и хората му да направят избор да се вакцинират и ние ще бъдем на среща и на място ще ги вакцинираме, не за друго, за да не се губи човек от часове, за да не се губи здравето, за да не страдат хората и да няма и икономически последствия на това. Това е най-важното нещо. И аз мисля, че те го осъзнават. Дано и хората да го осъзнаят
и дано наистина да направят своя избор, а не някой да ги задължи. Наистина трябва да го направят. Иначе в противен случай би трябвало да се опитаме да сменим планетата. Е, нямаме друга планета. Както и за екологичните последствия, които влачат следствие на човешката дейност, така и следствие сега на тази пандемия. Единствено нашия избор е този, който може да предотврати или да предупреди някакъв ход. Благодаря ви, понеже станах много философски. Ще ни кажете ли малко повече подробности за тези два клинични изстрела от двете предприятия? Ами да, ако искаш доктор Киселкова да ги... Искаш ли доктор Киселкова? Аз ще преместим микрофоните, да, за други. Ами камерите. По-добре е да се преместим. Да, това сте ми казали. Там работят 21 шивачки. Служителките са с увреден слух. Първият случай е на 1 септември регистриран и следващите 3 случая бяха регистрирани на 14 септември. Затворен е цеха, всички са поставени под карантина, извършена е дезинфекция, връчено е предписание на управителката за предприемане на тези действия по дезинфекция, тъй като това изисква влизане на ДДД фирма, която да направи трайна дезинфекция, за да се подсигури една безопасна среда за продължаване на работата, тъй като изтекат карантините. В един срок от 14 дни след последния случай ще проследяваме контактните лица, дали някой няма да заболее междувременно. Така че това е нещо, което ще проследяваме в този период. Това е за този взрив. Всички са в добро състояние и са на домашно лечение, няма хоспитализирани. Следващия взрив е в кабелен завод, който се намира в покрайнините на Бургас. Първият случай е с положителен резултат от 1 септември, но лицето, служителя, не е бил на работа от 27 август. Следващите случаи са констатирани, са излезли като положителни случаи в системата, в която е за карантинирани лица. На 7 септември две лица, които са работещи в този завод, но също има отстояние от последния работен ден и регистрирането на този случай, появата на симптоматика. Следващите два случая са констатирани на 13 септември. Там вече имаме един случай, който е бил до последно на работа. И след приключване на работния процес се е изследвал и излязъл с положителен резултат за COVID. И на 14-ти следващия случай. Проверката, която направихме ние, беше на 16 септември, тъй като събирането на информацията, провеждането на епидемиологичните проучвания, нали, синхронизирането на всички, които правят тези епидемиологични проучвания и събирането на данните, че те работят на едно място, нали, изисква време. Бяхме на място там, цеха разполага с 4 халета. При влизането на входа в завода написахме анкетни карти, в които трябваше да опишем дали имаме контакт с COVID болен и дали сме имали симптоматика в последните 14 дни преди влизането. На входа и по работните места са осигурени дезинфектанти за дезинфекция на ръцете. Работните места са разположени така, че има отстояние на метър и половина, два, за да могат да работят служителите, нали, спазвайки тази дистанция.
Има навсякъде указателни табели, които да казват, че тази дистанция трябва да се спазва и че трябва да се работи с маски. Всички бяха с маски. Имайте предвид, че не сме уведомявали никой за отиването си там и за проверката, така че абсолютно смятам, че са нещо, което свали не съвсем реално се случва. Самото предприятие има процедура, в която са разписани мерки, които оказват необходимите действия, които да се предприемат при констатиране на такива случаи в колектива. На контактните служители на първите два случая, всъщност на 1 септември имаме един случай, на 7 септември имаме два случая. След това са предприети мерки за изследване на контактните лица, тъй като трябва да се съобрази, съобразена е смяната, в която са работили тези две лица. Оказва се, че са били в една смяна, изследвали са контактните лица за бързи антигенни тестове от предприятието и те са отрицателни. Когато ние бяхме на проверката на 16-ти, т.е. вчера, също направихме бързи антигенни тестове на смяната, която беше в момента на работа и от която също има две положителни лица. Тестовите бяха също отрицателни на контактните лица. Така че поставени лица под карантина, там контактни от колектива, не сме поставили, тъй като във времето те са изследвани като контактни лица и резултатите са отрицателни. Нещото, което така препоръчваме е прави се дезинфекция от самото предприятие. След всяка смяна се прави дезинфекция от тях. Нещо, което им препоръчах да направят е да сменят евентуално препарата, с който правят текуща дезинфекция, за да се избегне момента на резистентност, който може да се получи. И да си повикат фирма. Те си имат такава фирма, тъй като тяхното разположение извън населено място задължително, не задължително, ми просто изисква да имат договор с ДДД фирма, която да прави обработки периодично, тъй като има достатъчно инсекти, гризачи и така нататък, така че тези фирми осъществяват такива дейности като дезинфекция, да се направи крайна дезинфекция. Предприятието събота и неделя не работи, така че това е удобното време, в което могат да направят тази крайна дезинфекция. И това е, така че нещата са под контрол там. Разбира се, ще бъдат проследени също в 14-дневен период след последния случай, дали има заболели, така че да се вземат съответните мерки, да се види какви са обстоятелствата по всеки заболял, защото всеки случай е специфичен и трябва да се предприемат мерки за всеки един по-отделно. От 127 случая, колко са положителни? 127 служители, 6. А в вашият цех контактните лица не са били тествани, така ли? Не, не са били тествани и за това бяха поставени под карантина. В тези колективи, за да направим връзка и с... Разбира се, това нещо се уточнява просто от отпусна. Това е да другите си затворно, пространство малко. Да. Шивашкият цех, да, е затворено пространство наистина. Има си прозорци, чрез които може да се прави проветряване, дезинфекция. Разбира се, че може да се спазват противоепидемичните мерки, но в кабелния завод, там тези халите са с рулетни штори, които бяха отворени и тогава и позволява постоянна вентилация на тези помещения, за да не се върти един същи въздух и да няма риск за тези, които работят. Но друга ми беше мисълта, че относно вакцинационния статус на колективите, шивашкият цех, служителките не са имунизирани, само управителката е имунизирана. В кабелния завод има
само 7-8 лица, които са имунизирани. В тези колективи беше обсъден въпроса. Нееднократно и преди това, когато се имунизираха колективи, са били поканени и им е дадена възможност и е говорено с тях, че това е един добър начин да бъдат предпазени, тъй като работят в един колектив на отворено място. Беше обсъдено с тях, че има такава възможност, нали, да се имунизират и да намерят начин да мотивират служителите си. Така че очакваме някаква реакция от тяхна страна, за да бъдат приети такива действия по имунизация.